Gospel Ministries International TV. Hello, happy Sabbath. Здравейте, честита събота. It's always a pleasure to be with you here on this beautiful Sabbath on the Lord's holy day. Винаги е удоволствие да бъда с вас тук в тази красива събота в Господния свят ден. I'm really excited today. Наистина съм развълнуван днес. Welcome to the university. Добре дошли в университета. Today's subject will be on mathematics. Днешният предмет ще бъде математика. I hope you like mathematics. Надявам се, че харесвате математиката. But before we begin, но преди да започнем, имам няколко съобщения. From June 29 to July 8, Battles of Faith for Young People. От 29 юни до 8 юли битки на вярата за младите хора. 6 юли, съжалявам. За младите хора. Имаме трима говорители. Пастор Хърбърт Орелиано. Пастор Хърбърт Орелиано. Следващ член на групата. Пандилеро. Fue un pandillero. Mike Jenny, which was a rocker and a video producer, he was here at the last Battles of Faith. Mike Jenny, който беше рокер и видеопродуцент, той беше тук последните битки на вярата. And brother Gabriel Estebal. И брат Gabriel Estebal. He will be remote from Angola. Той ще бъде от разстояние от Ангола. It was too difficult and complex to get visas for him for Bolivia and Brazil to bring him at this time. Беше твърде трудно и сложно да получи визи за Боливия и Бразилия за този момент. But it's important the details of how you register. Но е важно подробностите за това как се регистрирате. Listen carefully. Слушайте внимателно. If you are 30 years old or younger. Ако сте на 30 години или по-млади. Free food. Безплатна храна. Comida gratis. You can eat all you want. Можете да ядете всичко, което искате. Ще се съсредоточим върху това да се грижим за вас и да ви храним. И ако искате да спите вътре, you need to register as soon as possible. Трябва да се регистрирате възможно най-скоро. Донесете си одеяло, чаршафи, но ще имате сюнгер за дюшек да спите. Но ако искате да сте като специалните сили, да спите в палатка навън, регистрирайте се в последния момент. So you can choose to register early or register late. Можете да изберете дали да се регистрирате по-рано или по-късно. I also want to mention to you about our school academy up in the mountains of the Andes in Colina. Искам да ви спомена и за нашата училищна академия в планините горе в Андите в Куяна. It's the oldest school in Bolivia, the oldest Adventist school. Това е най-старото училище в Боливия, най-старото адвентно училище. Over 100 years old. На повече от 100 години. And we've been operating it now as a boarding academy for 14 years. И ние го експлоатираме сега като пансионна академия в продължение на 14 години. Internado por 14 años. I love that school. Обичам това училище. The government is requiring that all properties, even country properties, have titles on everything. Но правителството изисква всички имоти, дори имотите в страната, да имат титли върху всичко. And it's been rather difficult to get all the paperwork done. И беше доста трудно да се свърши цялата документация. And there's been a lot of conflict and differing opinions. И имаше много конфликти и различни мнения. And there's been reports circulating that are not true. И се разпространяват съобщения, които не са верни. That our dentist and director for the school and myself are trying to profit
че нашият зъболекар е директор на това училище и аз се опитваме да спечелим лично от това. Но няма личен интерес към нито един от нашите проекти. Единственият интерес е да запазим нашите млади хора образовани с християнско образование. Имаме повече от 100 проекта по целия свят. А това е само един проект. И както всички други проекти и другите училища в Боливия, тази телевизионна мрежа не е за печалба. Тя е за извършване на служението, което Господ ни е дал. Друга тема е радиото, радиостанцията AM в Ла Паз, Боливия. AM е lo que está en Ла Паз. Radio Altiplano. Se llama Radio Altiplano. Radio Altiplano Redevenir. This radio station reaches across to Chile and Peru. Тази радиостанция достига до Чили и Перу. Radio alcanza hasta Chile y Perú también. They're buying a new property to relocate the tower and the antenna. Те купуват нов имот, за да поставят кулата и антената. Reubicar la antena de la radio. So they're going to be asking people to help them do that up in that project up in the mountains. И те молят хората да им помогнат да направят този проект горе в планината. If you live up in the mountains or you want to help that project, we support that completely. Ако живеете в планината или искате да помогнете на този проект, ние напълно подкрепяме това. I just want to let you know that if you hear that they are trying to raise support, we are happy that they are able to buy that new property. Просто искам да ви уведомя, че ако чуете, че се опитват да събират подкрепа, ние сме щастливи, че те са в състояние да купят този имот. Raise money, levantar fondos. Levantar fondos para eso es estamos informando de eso. And finally, my wife Aunt Becky is not here today. И накрая жена ми Беки не е тук днес. She's up in the mountains and she will be there for 1 month. Тя е горе в планината и ще бъде там един месец. She's recovering her health. Тя възстановява здравето си. So, sweetie pie, I send you my love. Скъпа, изпращам ти любовта си. Saludo para su esposa. Please pray for Aunt Becky so that she can recover her health soon and come back again. Por favor, oren. Молете се за леля Беки, за да може скоро да възстанови здравето си и да се върне отново. Aunt Becky. А la tía Becky. I'm going to be traveling to Brazil and Guyana over the next several weeks, so I'll be seeing you when I get back. Ще пътувам до Бразилия и Гаяна през следващите няколко седмици, така че ще се видим, когато се върна. Pues, Dios mediante regresaré. I want to get on with our study of mathematics as God has created them. Искам да продължа с изучаването на математиката, както Бог я е създал. Let us pray first and ask his presence. Нека първо се помолим да помолим за неговото присъствие. Loving Heavenly Father, любящ небесни Татко, creator of all science, създателю на цялата наука, all science, на цялата наука, creado toda la ciencia, and mathematics, и математика. We thank you this morning that we're going to study a little piece of your creation. Благодарим ти тази сутрин, че ще изучаваме малка част от твоето творение. Help us to understand the greatness of your wisdom. Помогни ни да разберем величието на твоята мъдрост. And to be able to understand a little bit of what you have made. И да можем да разберем малко от това, което си направил. We want to be like you. Искаме да сме като теб. We want your character to be our character. Искаме твоят характер да бъде нашият характер. Please make us more like you every day. Моля те, направи ни все повече като теб всеki ден. It is not possible unless the Holy Spirit does it in our heart. Това не е възможно, ако Святия Дух не го направи в сърцето ни. Send him to us, Lord. Изпрати го при нас, Господи. Each listener, each viewer,
всеки слушател, всеки зрител, за да можем и ние да получим това благословение. Благодарим ти. В името на Исус. Амин. Заглавието днес е Богът на математиката. Аз не съм математик. Получавах добри оценки по математика. Когато изучавах инженерство, получавах добри оценки по смятане. Но това не ме прави математик. Но обичам математиката, тя е един от любимите ми предмети. Бог е Бог на математиката. Бог на числата. Миналата година споменах в една от моите проповеди, че във всяка клетка на нашето тяло, във всяко ДНК, ще намерите водород, азот, кислород, азот. Това образува четири букви на еврит HNON. Компоне с алфабетика еврея HNON. Hydrogen, nitrogen, oxygen, nitrogen. Водород, азот, кислород, азот. Which is YHWH. Което е YHWH. Which is in Hebrew. На еврейски. En hebreo, YHWH en hebreo. That is the name of God, Jehovah. Това е името на Бога Яхова. In Hebrew it's Yahweh. На иврите Яхве. On every cell of your body is his signature. На всяка клетка на тялото ви е неговият подпис. Фирма. 2 weeks ago we discussed much of the creation of nature and the fathers of science. Преди 2 седмици обсъдихме голяма част от създаването на природата и бащите на науката. They discovered that there is beauty and order in all created nature. Те откриха, че има красота и ред в цялата сътворена природа. Те започнаха да се възхищават на автора на природата. Днес ще разгледаме Бог чрез Неговата математика. Нека да погледнем това. Всички тези формули, които виждате там, това са концепции, понятия. Те са набори от числа, множества. Те не съществуват физически. Числото не е нещо физическо. Не можеш да станеш през нощта, за да отидеш до тоалетна и да се препънеш в числото 3. 3 е концепция. Можем да имаме 3 ябълки. Можем да имаме 3 коли. Но числото 3 съществува само в ума ни. И така всичко свързано с числата е понятия, концепции. Искам да дам дължимото на отговорите в Битие за повечето от графиките, които имаме днес. И доктор Джейсън Лесли, който е създал графиките. Необходима е много работа, за да се направят всички тези графики. Но в математиката има таен код. Точно както в нашето ДНК. В нашето ДНК е написано името на Бога. Но в математиката днес ще видим какво е вложил Бог в нея. Множеството е група от числа, които споделят една обща характеристика.
For example, some numbers are included while others are excluded. Например, някои числа са включени, а други са изключени. Excluidos, algunos números son incluidos. Forgive that these are in English, not in English Spanish. I didn't have time to translate everything. Извинявам се, че тези са на английски, а не на английско испански. Нямах време да превеждам всичко. Но не всичко, само част от тях. Добре, например, можем да разгледаме множество от четни числа. Pares. We have 2, minus 2, 0, 2, 4 and 6 of all those numbers. Имаме минус 2, 0, 2, 4, 6, всички тези числа там. They were all placed as a set because they all belong together. Всички те са поставени като множество, защото всички те принадлежат заедно. The ones that do not belong remain at the bottom. Тези, които не принадлежат, остават надолу, на дъното. What about odd numbers? Какво да кажем за нечетните числа? No, I'm sorry, negative numbers. И съжалявам за отрицателните числа. Всички отрицателни числа, които са под нулата, са в множеството. You can tell easily by looking at them if they fit in the set or don't fit. Можете лесно да разберете, като ги погледнете, дали се включват в множеството или не се включват. Ако е 7, не, защото не е отрицателно число. Но в някои множества не е лесно да се каже. Не можете просто да ги погледнете и да знаете със сигурност. През 80-те години Programmable calculator. Спомням си, че си купих първия програмируем калкулатор. I love that calculator. Обичах този калкулатор. It's not like the calculators today that you just add and multiply numbers. Не като калкулаторите днес, които просто събирате и умножавате числа. On these in 1980 you could buy a computer calculator and you could make it repeat, loop, logic, everything you wanted. На тези през 1980 година можете да си купите компютърен калкулатор и можете на него да повтаряте, да циклирате логика, всичко, което искате. You could ask when on loop you could make repetitive analysis and branch to different subsets. Можете да правите скокове, да правите повтарящ се анализ и да разклонявате различни продукти. Те не правят такива калкулатори днес. Има компютри. Но компютрите отвориха свят на масивен бърз анализ. През 80-те години на миналия век имаше един математик на име Бенуа Менделброд. Той е работил за компютърна компания, наречена IBM. И той откри, не измисли, а откри нещо. Те откри множество от числа и това е неговата формула. Според Менделброд, if the number that fits in that formula remains small as you calculate it, ако числото, което се побира в тази формула, остава малко, докато го изчислявате, то е член на множеството. Но ако стане голямо, не е част от комплекта, не е част от множеството. Нека разгледаме. Дали числото едно е част от множеството? C ще бъде едно. Now n is just means you add 1 2 3 4 n can be incrementing as it begins to get bigger and bigger. N просто означава, че добавяте 1 2 3 4, то може да се увеличава, тъй като започва да става все по-голямо и по-голямо. N as 0 and we'll see if 1 is a member of the set. Така че ще започнем с n като 0 и ще видим дали 1 е член на множеството. Okay? So 0 squared is what?
Нула на квадрат е колко? Нула. Нула плюс едно е равно. На едно. Добре. Ето го. Ето го. Нека да преминем към следващото. Едно на квадрат е колко? Едно. Едно по едно е едно. So 1 plus 1 is 2. The next member in the set is a 2. Добре, така че 1 плюс 1 е 2, следващия член в множеството е 2. Okay? Let's do that. Now. Let's do put 3 now. Добре, нека го направим с 3 сега. And you keep squaring and now you get 5. И продължавате да умножавате на квадрат и получавате 5. Vamos a tener 5. Кой е следващия член на комплекта? El otro miembro es 26. Okay? Now it's getting bigger now. Добре, става все по-голямо сега. Went from 0 to 1 to 2 to 5 to 26. What's the next one? Премина от 0 до 1, до 2, до 5, до 26. Кое е следващото? О, става много бързо, голямо, нали? Ако отидете на 26 на квадрат, отидете на следващото 27 на квадрат, продължава все по-голямо и по-голямо. Is one a member of the set? Is it getting big very fast? Така че нека ви попитам, едно член ли е на множеството, става ли все по-голямо бързо? Не. Не е член, защото става много голямо, много бързо. Значи едно не е член на групата на Мандълброд, на множеството на Мандълброд. Добре, има още една част от математиката, която ми е много трудно да разбера. Комплексни и имагинерни числа. Но какво е комплексно число и какво е имагинерно число? Какво се получава, когато поставите на квадрат положително число? Какво получавате? Получавате положително или отрицателно число? Положително. Добре, някои от вас си спомнят математиката. Всяко положително число на квадрат е положително число. Какво получавате, ако поставите на квадрат отрицателно число? Положително. Много добре. Какво получавате, когато поставите на квадрат нула? Спомняте си част от математиката. Много добре. Но знаете ли, че има наречено имагинерно число, което ако го повдигнете на квадрат, остава отрицателно? Почакайте. Не знаех това. Но има числа. Те се наричат имагинерни числа. Че ако ги повдигнете на квадрат, отговорът е отрицателен. Чичо Дейвид, сега говориш извън обхвата на познанията ми. Нека го поставим на диаграма. Всички разбираме тази диаграма. Всички разбираме тази диаграма. Ако едно число е положително, отива в дясно от нулата, ако е отрицателно, наляво. О, имагинерни числа. Не мога да ги сложа на никоя страна. Значи трябва да създам различна скала. Because imaginary numbers are neither zero or positive or negative. Защото имагинерните числа не са нито нула, нито положителни, нито отрицателни. Позитиво, негативо. So if we took all of these imaginary and complex numbers, we haven't talked about complex numbers. Ако вземем всички тези имагинерни и комплексни числа, не сме говорили за комплексните числа. Комплексните числа, част от тях са имагинерни, част от тях са реални.
los partes, algunos son imaginarios, algunos son reales. And so therefore you have to be able to chart them up and down because they don't fit this way horizontally. И затова трябва да можете да ги начертаете нагоре и надолу, защото те не се вписват по този начин хоризонтално. Can you see all those black dots? Можете ли да видите всички тези черни точки? Those are the numbers that are included in the Mandelbrot set. Това са числата, които са включени в набора в множеството на Мандълброд. But if you did it by hand, it would take you a long time to plot every point. Но ако го направите на ръка, ще ви отнеме много време, за да начертаете всяка точка. There's only about 100 points. Има само около 100 точки. But what if you were to chart a million points? Но какво ще стане, ако трябва да начертаете милиони точки? What if you wanted 100 million points? Ами ако искахте да начертаете 100 милиона точки? Или милиард? Ако трябва да го направите на ръка, ще ви отнеме цял живот. Но с компютър можете да го направите милиони пъти в секунда. И тогава компютрите отвориха един нов свят. И Мандълброд се здоби с най-големия компютър по своето време. Най-големият компютър, който можеше да получи. Повечето телефони днес са много по-бързи от компютъра на Мандълброд. Но ето какво откри той. Червените числа не принадлежат към множеството. Черните числа принадлежат към множеството. И ето какво излезе от това, когато направихте милиони точки. Той беше изненадан. Ако просто начертаете хиляди точки, получавате този красив дизайн. Всъщност това се нарича кардиоид. Кардиоид е кардиоид. Да видим как ще получите кардиоид. Ето така. Виждате ли? Два кръга с еднакъв размер се обикалят един около друг с молив. Това е красив кардиоид и е заобиколен от кръгове с много други неща. Погледнете малката точка отгоре. Това е малък кръг с друг малък кръг. Виждате ли, че има три клона? Един клон и още два такива клона. Има три. Един нагоре и два в страни. Това е интересно. Три клона. Но този има пет. А на следващия надолу има седем. И следващият надолу има всички нечетни числа от лявата страна. Но какво да кажем за дясната страна? А, тази формула знае как да брои. Нечетни числа от тази страна и броене на числа от тази страна. Какво е 3 плюс 5? 8. О, има 8 точно в средата. Какво е 5 плюс 7? 12. Кое е следващото? Всеки път, когато събирате нечетните числа, това в средата има точно тази сума.
What about the right side? Какво да кажем за дясната страна? Същото нещо. 3 плюс 4 е 7. 4 плюс 5 е 9. Excuse me, there's some very interesting order to this graph. Извинете, но има някакъв много интересен ред в тази графика. Can this be coincidence? Това може ли да е съвпадение? Or is that called design and intelligence? Или това се нарича дизайн и интелигентност? What would you say? Какво ще кажете? It's not only beautiful, it seems to be very intelligent. It knows how to add, it knows how, and knows how to count. Това не е само красиво, но изглежда много интелигентно и знае как да събира и знае как да брои. But this is only math. This is only conceptual. Но това е само математика, това е само понятийно. That graph doesn't exist anywhere except in the mind. Тази графика не съществува никъде другаде освен в ума. Remember, you can't stumble over it in the dark. You can't fall down. Не забравяйте, че не можете да стъпите в нея в тъмното и не можете да паднете. Let's look at some other things. Нека да погледнем други неща. If you look at the very far left, ако погледнете най-наляво, there's a little point on the far left. Има малка точка в крайната лява част. Чудя се какво е това. Да видим. Ще го разгледаме ли? Да видим какво е това. О, това е още едно множество на Мандълброд. Вижте, има още едно. И ако продължите това, винаги е инфинитно. Може да продължите и винаги продължите. И ако продължавате да правите така, винаги откривате, че е безкрайно, можете да продължите да увеличавате мащаба и винаги завършвате с множеството на Мандълброд. Е, нека намалим мащаба. Вижте колко сме намалили. Има нещо безкрайно в този набор от числа. Мислите ли, че някой интелигентен е проектирал тази математика? Безкрайно интелигентен. Infinitamente inteligente. In the numbers, в числата откриваме безкрайност. Намираме интелигентност. Намираме красота. Намираме ред. Let's look at one of the little pieces. Нека да разгледаме едно от малките парченца отстрани. Само за да ви обясня. Всяко едно малко черно петно е част от множеството на Мандълброд. И всяко светлинно петно е близо до него, но не е член. It approximates very closely to a Mandelbrot set, but it is not. То се приближава много близо до множеството на Мандълброд, но не е част от него. This is called a tendril. Това се нарича тендрил или ластар. На български ластар израстъци. En español se llama zarcillo. This little tendril is on the side of it. Let's zoom in and see what it looks like. Този малък израстък е отстрани, нека увеличим мащаба и да видим как изглежда. О, вижте, има още един израстък. Кога ще спре това? Никога няма да спре. Това е безкрайно. Колкото повече увеличавате, толкова повече намирате едно и също нещо. Las cosas vas a encontrar la misma cosa. What beauty, what intelligence. Каква красота, каква интелигентност. Let's look at the little valley there between the two things. Нека да разгледаме малката долина между двете неща. Right in that little valley. Точно в тази малка долина. Valle. En esa valle. You can see different types of designs. A double spiral. Можете да видите различни видове дизайни, двойна спирала. Тя е двойна, направена от две. И колкото повече увеличавате, толкова по-сложна е. И точно в средата, разбира се, друго множество на Мандълброд.
Isn't that gorgeous? Не е ли прекрасно? No, es bello eso. Let's zoom in at the other side now. Нека увеличим от другата страна. Well, I guess I've missed that slide. Okay. Предполагам, че съм пропуснал този слайд. Това е различен тип дизайн, но едно и също нещо. Безкрайно е. Колкото повече увеличавате, толкова повече виждате сложността. И отново спиралите стават по-сложни, колкото по-отблизо ги гледате. And after zooming in and zooming in and zooming in and zooming in, you find another Mandelbrot state and you start all over again. И след увеличаване, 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 намирате друго множество на Мандълброти и започвате от начало. The secular world has no explanation. Светският свят няма обяснение. Secular scientists cannot explain. Светските учени не могат да го обяснят. Because it requires intelligence to design something like that. Защото се изисква интелигентност, за да се проектира нещо подобно. And as all secular scientists know, this is all chance and coincidence and chaos. И както всички светски учени знаят и приемат, всичко това е случайност и съвпадение в хаоса. They say evolution developed it. Казват, че еволюцията го е развила. Извинете. Evolution doesn't apply to numbers. Еволюцията не се отнася за числата. You start with 3 and it evolved to 5? Имате ли 3 и след това то да се развие до 5? No. Не. 3 is 3 and 5 is 5. 3 си е 3, 5 си е 5. 3 has always been 3 and 5 has always been 5. 3 винаги е било 3, а 5 винаги е било 5. There is no evolution in concepts. Няма еволюция в понятията. Numbers are numbers and are conceptual. Числата са числа и са концептуални. God is a God of infinity, he's a God of beauty, he's a God of order and he's a God. Бог е Бог на безкрайността, на красотата, на реда и на числата. What are fractals? Какво представляват фракталите? Fractales. Fractals are things that repeat themselves over and over again. Фракталите са неща, които се повтарят отново и отново. Where are they found in nature? Къде се намират в природата? They're found, for example, in a piece of ice. Намират се, например, в парче лед. As it keeps growing, it keeps creating smaller fractals. Тъй като продължава да расте, той продължава да създава по-малки фрактали. That on the left. Това отляво е математическа формула. Не е реално. Това отясно е лед. То е истинско. Виждате ли някаква връзка? А това? Това е множеството на Мандълброт, но вместо квадрат той е на степен 6. Вижте снежинките. От 5 съжалявам. Това е 6, а това е 5. Виждате ли сходство? Едното е математика, едното е реално. Ами това? The one on the left is math. It's called a Barnsley fern. Това отляво е математика, нарича се папрат на Барнсли. Una planta que se llama Barnsley. You can take the whole leaf and put it in there and each leaf is the same as the entire thing and each piece of a leaf is the same as the whole thing. It's all math. It's only conceptual. Можете да вземете едно листо и да го сложите там и всяко листо е същото като цялото нещо и всяко парче листо е същото като цялото. Всичко е математика, само концептуално. Ами дясното? Това е папрат. Тя е истинска. Ами това? Това отляво е математика. Какво имаме в дясно? Броколи. Броколи. You see how God uses math in nature? Виждате ли как Бог използва математиката в природата? What is that on the left?
Какво е това отляво? Това е само математика. Какво има в дясно? Това е светкавица от реалния свят. Rayo. La realidad. On the left you have Mandelbrot. Отляво имате Мандълброд. Mandelbrot. Mathematics. Математика. Математика. This is a galaxy. А това е галактика. Not too far from our home galaxy. Не много далеч от родната ни галактика. No tan lejos de nuestra galaxia. Are you seeing the relationship? Why does mathematics have the same characteristics as what we see in real nature? Виждате ли тази връзка? Защо математиката има същите характеристики като това, което виждаме в реалната природа? Светските учени нямат обяснение. Казват, че няма Бог. Няма интелигентност. Всичко е случайност. Излязло е от нищото. Но не могат да разберат защо природата се подчинява на законите на математиката. Реалният свят отразява теоретичния свят на математиката. Но това не е трудно за християните. Infinitely wise creator. Защото християните вярват в безкрайно мъдър създател. Същия Бог на природата, който е създал природата, е същият Бог, който е създал числата. Нека вземем някои от тези закони на природата. Има набор от закони, наречени закони на термодинамиката. Набор от научни закони, които определят група от физични величини, като температура, енергия, ентропия, влошаване. They state empirical facts that are fundamental laws of physics and apply to all natural sciences. Те излагат емпирични факти, които са основни закони на физиката и се прилагат за всички естествени науки. Когато казваме емпирични, имаме предвид, че наблюдаваме, че те винаги се прилагат. Да разгледаме първия закон. Първият закон на термодинамиката се занимава с запазването на енергията. Se trata de conservación de la energía. Energy cannot be created or destroyed, but can only change forms. Енергията не може да бъде създадена или унищожена, а само да променя формите си. For example, when I burn a piece of wood, firewood. Например, когато изгоря парче дърво за огрев. I convert the energy in the wood to heat. Аз преобразувам енергията в дървото на топлина. The sun put the energy in the tree. Слънцето влага енергията в дървото. The heat from the sun. Топлината на слънцето. And I take it out and put it back the heat again. И аз изваждам и я слагам отново на топлина. So I release the energy in the wood back into the air. Така че отново освобождавам енергията в дървото обратно във въздуха. The second law of thermodynamics. Втория закон на термодинамиката states that in every spontaneous process there is a gradual decline to disorder. Гласи, че във всеки спонтанен процес има постепенно спадане до безредие. That means if you build a house. Това означава, че ако построите къща и напуснете за 10 години и се върнете в къщата си след 10 години, ще я намерите ли точно както сте я оставили или ще се влуши? Да, ще се влуши. Всичко, което вложите интелигентност и енергия в,
Всичко, в което инвестирате интелигентност и енергия, в крайна сметка ще се влуши. Няма значение дали е красива голяма къща или е малка къща, тя се влушава. Ако се върнете след 1000 години, може и да не намерите къщата. Прав ли съм? И ако не се върнем в това студио до 100 години, ще работят ли камерите? Не. Кабелите почти ще липсват. Мухълът ще е нараснал вътре във всяка камера. Кресименто де мол. Вътре в камерата. Dentro de la camera. And so nothing will work. И нищо няма да работи. Now remember, that's a law of thermodynamics. Не забравяйте, че това е закон на термодинамиката. It applies to all of nature. Се аплика тола на universe. Той се отнася за цялата природа във Вселената. Okay? Okay. Добре. If I'm a scientist, ако съм учен и не вярвам в Бог, но вярвам в еволюцията, как мога да вярвам в еволюцията, ако има втори закон на термодинамиката? Бактерията се превърнала в риба. И тогава рибата се превърнала в бозайник. Мамиферо. And then a mammal became a human. А бозайникът станал човек. Suddenly we have intelligence. Изведнъж имаме интелигентност. We are spiritual beings. An animal is not spiritual, but we humans are spiritual. Ние сме духовни същества. Животното не е духовно, но хората сме духовни. So it goes from disorder to increased order to increased order to increased order. Преминава от безредие към повече ред, повече ред и още повече ред. The superior order. Възходящ ред. Това нарушава този закон. Защото в цялата Вселена нещата преминават от ред в безпорядък. Ако изхвърлите тенеке на кутия отвън, тя ще започне да ръждясва. И след 1000 години няма да има вече тенекия на кутия. Може би и след 100 години. Ще ръждяса и ще се върне отново в природата. Третия закон на термодинамиката. Той гласи, перфектният кристал при 0 градуса по Келвин има 0 безпорядък. Какво е 0 градуса по Келвин? Имаме Фаренхайт. Фариградос. Имаме Целзий. We have centigrade. Tenemos centígrado. And we have Kelvin. Имаме Kelvin. Kelvin, 0 degrees Kelvin is the theoretical temperature at which all atoms stop moving and there is no energy. 0 градуса по Келвин е теоретичната температура, при която всички атоми спират да се движат и няма енергия. And there's no energy at all. Изобщо няма енергия. It is only theoretical, it has never been achieved. Това е само теоретично и никога не е било постигано. Теоретико, но е, но ha sido, no lo han visto. This law automatically eliminates evolution. Този закон автоматично елиминира еволюцията. These laws of thermodynamics are the opposite of what evolutionary theory teaches. Тези закони на термодинамиката са противоположни на това, което учи еволюционната теория. Ако всичко върви от творчество и ред до хаос, тогава еволюцията никога не би могла да се случи. О, май!
This is a good example right here. О, това е добър пример. I forgot to take this off my finger. Забравих да махна това от пръста си. I cut my finger the other day. Онзи ден си порязах пръста. And because I was working in water, I put this plastic on instead of a band-aid. Понеже работих във вода, сложих тиксото вместо лекоплас. It's still a little sore, but it's healing. Все още е болезнено, но се лекува. Why is it getting better? Why is my finger getting better? Защо се подобрява? Защо пръстът ми се подобрява? It's supposed to get worse, not better, according to the laws of thermodynamics. Предполага се, че трябва да се влошава, а не да се подобрява според законите на термодинамиката. So I cut it. Аз го порязах. Започна да гние. The bacteria eats it up. Бактериите го разяждат. Пръстът ми пада. Ръката ми пада. Умирам. Преминава от ред към безпорядък. Но не се случи това. Порязах си пръста. А той се подобрява. Тогава как може да се обясни това? And the intelligent design. Повече енергия и интелигентен дизайн. God designed my body to get better. Бог е създал тялото ми да се подобрява и да се излекува само. So whenever I get sick, и всеки път, когато се разболея, тялото ми е устроено с интелигентност, за да може да се излекува. Както чухме в проповедта тази сутрин, Бог постави във всеки от нас правилните бактерии, правилните микроорганизми, необходими за смилане на храната и поддържане на здравето. Ако дам на тялото си правилната храна и енергия, тогава тялото ми ще работи и ще се излекува и мога да се поддържам здрав. В Битие 1:27 се казва, че Бог е създал човека по своя образ. В какъв образ? Физически ли приличаме на Него? Вероятно. Но също и по интелигентност. Можем да разсъждаваме. Можем да виждаме. Можем да намираме отговори в математиката. Можем да погледнем природата и да започнем да изчисляваме как работи природата. Животните не могат да направят това. When my female dog is in heat, all of the neighbor dogs in the community come. Когато женското ми куче се разгони, всички съседски кучета в общността идват. Está en celo. That's in heat. Si mi perro está en celo, todos los perros vienen a para. Why do the male dogs come? Защо идват мъжките кучета? When they smell the hormones, they come to reproduce. Когато помиришат хормоните, идват за да се възпроизвеждат. Когато нещо умре и изгние, всички мухи идват. Природата следва законите, но не разбират законите. Хората са различни. Те могат да разсъждават, могат да си представят, могат да разбират. Те могат да създават. Могат да проектират, да рисуват, да строят, да създават музика, да композират оркестри. Хората са създадени по Божия образ. Всички закони на природата
отразяват реда и красотата. И Бог иска в живота си да отразяваме реда и красотата. И въпреки, че грехът е повредил голяма част от природата, почеркът на Създателя все още може да бъде разпознат. Деяния 17:28. Се казва, защото в Него живеем, движим се и съществуваме. Ако се събудим сутринта, защото Бог ни е събудил. Ако се чувстваме гладни и имаме нещо за ядене, Бог ни го е дал. Или ако се чувстваме тъжни или щастливи, или ако обичаме семейството си, това е аспект на Бога. Дори хората, които не вярват в Бога, може да са комунисти, пак обичат семействата си. Това е характеристика на Бога. Бог обича творенията си и даде живота си, за да спаси творението си. И въпреки, че грехът развали връзката ни, Бог даде живота си, за да ни върне. Нощното небе. Ако погледнете небето, ще видите звездите. Колко звезди има? Астрономите ги гледат и броят от много години. Те направиха карта на всички звезди в северното полукълбо и в южното полукълбо и разбраха колко звезди има. Преди 1000 години имало 10 000 звезди. Толкова можеха да видят. Но казаха, че има 1000 и нещо звезди. Но тогава Галилей изобретява телескопа. Това беше много груб телескоп, с лещи, които не бяха твърде добре оформени. Но открил, че има 30 000 звезди. Колко звезди има в една галактика? Приблизително 100 милиарда. 100 мил милиона. В една галактика. Колко галактики има? Приблизително 2 трилиона галактики. Всяка е различна. Всяка е изпълнена със звезди. Но аз разбрах колко звезди има. Има 50. 50 на испански е 50 на английски. Или просто съм го написал погрешно. Може би това е по-правилно. Безброй. Виждате ли разликата? 50 и безброй. Ето колко звезди има. Безброй. Psalms 147:4 says, He telleth the number of the stars,
He calls each of them by name. Псалом 147:4 казва: "Изброява числото на звездите, нарича ги всички по име." God knows every star by name. Бог знае всяка звезда по име. And 2000 years ago that creator came to this earth. Преди 2000 години този Създател дойде на земята. He created all those stars and yet he cares about you and me. Той създаде всички тези звезди, въпреки това го е грижа за теб и мен. А знае ли името ти? Знае ли къде живееш? Знае ли какви проблеми имаш? Да. Той се грижи за теб, той те обича безкрайно. He's now preparing his bride. Сега той подготвя булката си. You and me. Ти и аз. To reflect, to be restored to his image. За да отразява, да бъде възстановена по неговия образ. Jesus is in the most holy place. Исус е в Светия Светих. Cleansing you and me from all sin. Очистваш теб и мен от всеки грях. And he wants to put his seal on our character, which proves that we will never again sin. И иска да сложи печата си върху нашия характер, което доказва, че никога повече няма да се грешаваме. Булката му се приготвя. На някои хора в църквата не им пука. Те се интересуват от печелене на пари. Искат да станат президенти. Искат да се скачат по стълбата. Те се интересуват повече от репутацията си, отколкото от Бога. И някой ден, много скоро, в този живот, в твоя живот и в моя живот, той ще се върне, за да си вземе булката. Ще се приготви ли тя? Веднъж, щом булката е готова, Святия Дух ще се излее. И тогава булката ще излезе и ще покани всички хора на земята на пиршеството на Агнето, сватбеното пиршество. Казах на Беки онзи ден, не бих се изненадал, ако Бог има изненада за нас по пътя към небето. Голяма изненада. Той ще ни даде обиколка за 7 дни през Вселената. Докато стигнем до Новия Йерусалим. Тук на земята, това е което правим, когато имаме голямо събитие. Не е ли това, което правим тук на 6 август? Всяка страна има своята дата. Това е ред и красота ли е? Със сигурност е така. Бог има нещо по-голямо от това, много по-голямо. Може би е така. Може би ще сме в облака и той ще каже, искам да ви покажа нещо. Може би ще ни покаже експлодираща мъглявина. Може би ще покаже сблъсъка на две галактики. Не знам каква е специалната му изненада, но не би ме изненадало, Линкълн. Преди милиард години, Бог вероятно е създал нещо, което ще се случи по време на нашето пътуване до небето. И Исус ще ни каже, преди 100, имам предвид, преди милиард години, създадох нещо.
that will happen on our trip to the, to heaven. Което ще се случи по време на нашето пътуване до небето. Знаех датата. Когато идвах за булката си. И подготвих специално шоу за вас във Вселената. Нека не го пропускаме. Този Създател идва за нас в един от следващите дни. Той е подготвил нещо много специално за булката си. И вие и аз сме поканени. Нека не го пропускаме. Каня ви на партито. Нека се приготвим. Нека се помолим заедно. We kneel before you, Heavenly Father. Коленичим пред теб, Небесния Татко. The great creator Jesus is about to come back to earth. Великият Създател Исус е на път да се завърне на земята. We just touched on a few basic math principles today. Днес засегнахме няколко основни математически принципа. But the little bit that we saw, we discovered that it was infinite. Но малкото, което видяхме, открихме, че е безкрайно. Безкрайно по красота, безкрайно по ред. Това е картина на твоя ум. Ти знаеш името ни. Знаеш къде живеем. Знаеш кога сме тъжни, когато имаме проблеми, когато имаме нужди, когато имаме спорове, когато сме болни. Ти знаеш това. И те е грижа. И затова искаш да отворим сърцето си за теб. О, скъпи Господи, моля те, бъди нашия Бог. Благодаря ти за голямата любов, която показа. В нашите проблеми, елай ги реши вместо нас. И в нашите нужди, бъди наш осигурител. Зависим от теб. Възстанови образа си в нас, твоя характер. И един ден се молим да ни запечаташ. И излей Святия си Дух, за да можем да бъдем използвани от теб, за да споделяме с другите. Защити умовете ни, домовете ни, църквата ни, работното ни място от врага, който ще ни унищожи в домовете ни. Защити ни. Направи ни повече като теб се молим и ти благодарим, че правиш това за нас. В името на Исус се молим. Амин.